на 10 месеца. Ние за това време не можем 3 дупки на асфалта да заемем. Снега ни изненадва всеки божи януари, а сега ще посрещаме световни звезди и фенове стари. Министърът излиза, вика споко, няма драма. Почваме проект за нова зала, невиждана голяма. Първа копка през октомври, рязане на лента под изпълнител, фирма на баджанака на доцента. До януари сме изчистили 3 декара къпини, бюджет е изяден, ами чакайте години! Ще строим от нулата с девиз, давай напред, баприл сме не дат, фундамент и скелет за паркет. Добре дошли в реалността, Евровизия е тук. Ще блеснем пред света или ще стане пълен чук. Схеми, камисионни, блясък и пирон. Ба Иван зад сцената лепи гипсокартон. Европа ни гледа, София си е, а колко ще ни струва, никой не знае. Инфлацията хвърчи, сиренето лукс брутален, но заем от милиарди, о момента е идеален. Какво са 100 милиона за ефекти и за пушек? Важно е чужденеца да не остане гладен и сух. Кетеринг с трюфели, ви положи шампанско, докато в пирогов таванът падат по спартански. Болниците ни приличат на Стивън Кинг декори, но в залата ще имаме лазери и монитори в 3 цвята. Важно е фасадата да свети, да има лукс и стил. Нищо, че народа май пак го е закъсал и е пил една студена вода. Май пай кави вази, на живо милиони пред екрана. Зад кулисите пълна класическа анархия. Водещите се усмихват, крият кабела стик, соба Иван бъркат цимент. Вика мръдни малко пич, сория отвън на летището, бакшишите в атака. Тарифа Евровизия, баце жълтата кола чака 100 евро на километър, климатикът се плаща отделно. Ако искаш до арена София, пъпрека ти заминава безцелно. Ако няма частен бизнес да поеме тоя цирк, по-добре да кажем на Ебо, сорка ремонт на НДК. Връщаме им микрофона, победата си е наша. Поне ще си спестим международната каша. Така че нашенци, почвайте да мислите схемите. Времето си тече, ние сме царе на дилемите. Сте видели блясък или невиждан резил? Важното е, че дара ги разцепи.